Здравейте, уважаеми зрители! Днес предстои премиерното излъчване на обзорния ни филм за 11-тия Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2023. Тази година участие в него взеха над 150 фолклорни групи и индивидуални изпълнители, с което Хисаря отново се превърна в център на фолклорното изкуство. В рамките на 3 конкурсни дни на сцената в Народно читалище Иван Вазов изява имаха творчески състави от цяла България. Организатори на Балканския шампионат по фолклор с община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов 1904 град Хисаря и Еврофолк Академи. Специално за вас, нашите зрители, подготвихме ето този обзорен филм. Ще ви хареса! Здравейте, добра среща отново в град Хисаря. За кой път съставът ви участва тук? Тук участваме за трети път. Какво ви върна? Емоцията, адреналина и приятните спомени. Виждам, че вашите танцори са много развълнувани. Развълнувани са, защото по-голяма част от състава са за първи път на външно участие и това допринася още повече за тяхното вълнение. Добра среща отново, наистина ни е много приятно отново да бъдем при вас. Как се чувстваме? Ми развълнувани, удовлетворени от труда си. За кой път съставът участва на хисарска сцена? О, вече не мога да си спомня, но много, всяка година ние сме тук при вас. С най-голямо удоволствие, благодаря ви за организацията, за прекрасната организация, благодаря ви за отношението към съставите. Здравейте, да, за първи път участваме в Балканския шампионат по фолклор Жива вода в Хисаря. Как научихте за този фестивал, какво ви доведе? Аз знам за този фестивал от много години насам. С течение на времето обаче, като че ли придобихме достатъчно смелост да участваме, тъй като знаем, че фестивалът е наистина на доста високо ниво и поради тази причина решихме именно тази година да участваме тук за първи път. Да. Изключително добри впечатления. Тук е място да благодаря на организаторите за прекрасната организация, въобще на целия екип, който стои зад цялото това събитие, тъй като определено личи, че е вложено много труд, много професионализъм и наистина е удовлетворение и за нас, ръководителите, да бъдем тук. Добра среща отново в град Хисаря. Нека да споделите какво ви връща тук. Традициите, поддържането на традициите, да поддържаме фолклора жив и така да дойдем да си свирим часовниците, да видим на какво ниво сме след голямата пауза, която се беше очертала. И да се видим с колеги, да се видим с приятели, да се видим с организаторите, защото всички сме на попрището, нали, на изнасянето, за да запазим фолклора жив. Добра среща тук в град Хисаря. Как се чувствате? Здравейте, добре заварили.
Ми супер се чувстваме. Вие как се чувствате? Машини. Браво, деца! Благодарим! Как успяхте да ги заредите с толкова енергия и такова желание да танцуват на сцена? Вижте сега, за мен винаги е било на първо място фокуса те да бъдат хора. Така че това, което виждате, това е следствие на любовта, която даваме един към друг и към която се стремим. Не танца е фокуса, а то е отговор на това, което възпитаваме. Приятели ли сте? Да! Чувстваме се много добре, радваме се, че се явихме, защото това са ученици от 2 до 7 клас и повечето от тях за първи път се явяват на сцена с този обичай, нали, родопска сватба, който е, видяхте, нали, труден за изпълнение. Нека да им пожелаем от тук нататък още много участие в Еврофол. Фолклора трябва да си го пазим, защото той е от нашите деди. И аз го предавам на моите ученици, които те пък на своите деца и така да има една приемственост, една последственост, за да могат тези неща да се запазят и за бъдните поколения. Това е начинът да ги съхраняваме. Зареждащо ни беше и пътуването, и престоя в Хисаря, и участието, разбира се, на сцената. Доволни сме от цялостната организация на фестивала. Доволни сме от нашето участие. Атмосферата беше фестивална, с настроение. Пет или шеста година подред не пропускаме, няма пандемия, няма никакви забрани, които могат да ни спрат да участваме. Нека сега за зрителите да уточним, че освен че за пет и шести път участвате тук в Балканския шампионат, миналата година бяхте сред номинираните за Гран-при, а специалната награда, която получихте е именно безплатно заснемане на видеоклип от Еврофолк ТВ. Сега реализирахме този видеоклип. Да представите песента, която ще чуят нашите зрители. Аз ви благодаря за реализацията на този видеоклип. А песента, която ще представим, е от село Широки дол. Това е едно съседно село на Самоков. Тя е бърза песен. С едно така сменене на размера има. И децата много добре я приемат, може би защото се говори за слънце, за нещо хубаво, радостно, смихнато и много добре я възприемат. Затова избрахте нея? Да, затова избрахме, а и тя е непозната. Непозната песен е. Добър вечер, госпожо Ганева, господин Николов, господин Неделчев, жури, участници, уважаема публика, гости и жители на град Хисаря. Започва официалното откриване на 11-тият балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2023. Тази година участие в него ще вземат над 150 фолклорни групи и индивидуални изпълнители. За 11-та година, от 1 до 5 юни, град Хисаря отново ще се превърне в център на фолклорното изкуство от близо и далеч. Уважаемо жури, скъпи участници, съграждани и гости! Щастлива съм да мога да ви приветствам с добре дошли на този празник на българската традиция. Българският фолклор е онази магия, която приплита в себе си шарките на природата, песните на птиците и ни прави щастливи. Българският фолклор е този, който със своята плетеница от танци ни привежда през времето и ни довежда до днешния ден. Надявам се като гости на нашия град да пиете от живата вода, която той предлага, за да бъдете по-млади, по-силни, по-весели и по-щастливи. Добре дошли! Дами и господа, граждани и гости на град Хисар, позволете ми от ваше име да поздравя всички участници в тази годишното издание на фестивала с добре дошли, като им пожелая достойно и успешно представяне.
на добър час. Уважаема госпожо Ганева, уважаемо жури, драги зрители и публика. И накрая, но не на последно място, скъпи участници. Не на последно място, защо? Защото именно участниците дават съдържание на усилията на Организационния комитет на 11-я Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Дават съдържание и смисъл на този грандиозен празник. Именно участниците са носителите на живото културно наследство. Именно те продължават традицията в бъдещето, там, където нашите деца ни очакват. Искам да ми пожелая крепко здраве и сили да имат възможност да продължават това важно и велико дело. Искам да благодаря на община Хисаря, на читалище Иван Вазов също за огромната подкрепа при организирането и провеждането на 11-я Балкански шампионат. Искам да благодаря на Организационния комитет за подготовката на шампионата. Официално откривам 11-я Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Желая успех на всички участници и наслада на публиката. Благодаря. Живи и здрави!
Ираклио, пасал Димо мори баклио, вни пасал ги мори по плани, пасал ги мори по планина, по планина мори по планина, поминали ярами, ярами из Лигиди, отдалеко повикали, а преди модели ди, а преди модели димо, а преди модели ди, а преди модели димо, я бъжи си мори гриби псе, я бъжи си мори гриби псе, та ние не сме мори лоши люде, ние сме си косачето, косачето от полето, ке ти носим ситна треба, ситна треба, детели, ситна треба, детелина. Излага се мори делиди, мои, излага се мори делиди, излага се мори делиди, мота си върза мори гриби псета, не са били косачето, косачето от полето. Здравейте, много се радвам да ви срещна тук в град Хисаря. Чудесни деца доведохте на хисарска сцена. Как се чувствате сега след този голям успех, който те постигнаха? Разбира се, много развълнувани, децата са щастливи, аз съм много повече от тях, защото това са моите пиленца, пеещи славейчета. И когато получат такава награда, разбира се, че най-много аз ще съм щастлива. Когато видя тяхното щастие в очите, това за мен е най-важното. Добре, споделете как постигнахте това. С много любов към народната песен, разбира се, с много труд, но всичко това е благодарение на тях. А какъв репертуар представихте? Днеска специално представихме една обработка на Цветан Радков, Мариболю, която пеехме на времето преди много години в нашия град Габрово. Имаше професионален ансамбъл. Това е от Севернешка фолклорна област песен. Другата песен е обработка на Петър Льондев. Тя също е Севернешка, но не пеем само от Севернешка фолклорна област, пеем и от други фолклорни области. Нищо, че сме си северняци. Много ви благодаря за това интервю. Пожелавам ви успехи в трайното класиране, където над преварата ще е още по-оспорвана, но съм убедена и във ваши успехи там. И заповядайте, когато имате възможност, водете децата на сцените на музикални празници Еврофолк. Аз ви благодаря за прекрасната организация. Била съм тук преди много години, не с деца, с голяма формация. Наистина е прекрасно мястото. И благодарение и на хората, които обичат моите деца, в това число мога да спомена с голяма любов Борислав Борисов, който ни прави инструменталите. Тези деца се чувстват прекрасно, защото пеят нашите народни песни и много обичат да ги пеят, което е най-хубавото. Тук в град Хисаря. Първо искам да кажа на децата едно голямо браво. Доволни ли сте? Да! Щастието увеличи и това радва всички нас. Но хайде споделете как се чувствате. Много въодушевено, емоционално. Радостни са децата, радостни сме всички ние за постигнатите успехи. Сълзите в очите говорят за всичко това. Очаквахте ли тази награда? Ами да си кажа честно, да. Знам колко труд са положили децата и госпожата и очаквам. По принцип състава танцовия в училището е от 11 години, но децата непрекъснато се сменят и нови и нови идват. Ние сме участвали тук през 2015 година, също взехме златен медал. Но с други ученици, които вече са пораснали, да.
Вие да поемете въпроса за репертуара, защото именно заради този репертуар, но и заради качеството на изпълнение на тези хора, спечелихте едно от най-високите отличия. Хората са от нашия район, Северняшкия край, автентични, влашки по-точно. Имаме едно хоро от съседното село, моето родно място, село Софрониево. То е просто втъкано в ситно влашко. Имаме едно хоро от едно село към Видинския край, Крива Бара. Останалите, как се казва? Останалите са си наши бутански. Едното е Шумадия. Един възрастен човек ни обясни точно стъпките, както са. Изручана, по същия начин бутанско хоро е. Също ни е обяснено от този същия възрастен човек. И Абдай. Да обясним на зрителите от кой район на България сте и нещо така по-характерно за вас. Например, името откъде идва на село? Името идва от това, че някога, като се събирали на веселби, така да го кажем, тогава правили една бутаница. Такава игра е имало и оттам станало бутан. Това е основното за името. Ние сме община Козлодуй. На 25 км сме от атомния град. Това е най-характерно и пътя на Ботевата чета. Нека да разкажете първо за ансамбъла, кога и как е създаден. Ансамбълът е създаден преди 29 години. На 1 юни празнувахме 29 годишнина. В ансамбъла танцуват деца, юноши, младежи и възрастни. Танцуваме обработен фолклор. Гордо се за нас, че представяме най-вече танци на изтъкнатия хореограф Димитър Дойчинов. Но имаме танци на Маргарита Дикова, на Илияна Божанова, на Кирил Харалампиев, на Кирил Дженев. Зрителите на Еврофолк ТВ видяха днес въведение с венци и полегнала е Гергана. Това е работното заглавие, казва се на Мегдана. Хореография на Веселин Иванов с консултант Димитър Дойчинов. Танца Снежко, хореография Димитър Дойчинов и задявка хореография Веселин Иванов. Вашия ансамбъл фигурира в историята на музикални празници Еврофолк. Нека да припомним кога участвахте в Старопланински събор Балкан Фолк Велико Търси. Радвам се, че помните, беше за нас паметна дата. Танцувахме в Велико Търново 2000-та година и също се представихме добре, бяхме много доволни и благодарим за организацията. Как приемате този приз, който вече държи в ръцете си? Много се радваме, надяваме се да бъдем първи сред номинираните. Разбира се, и пожелавам ви успех и крайното класиране, а в чужбина водили ли сте тези деца? Над 30 фестивала в чужбина, в 16 държави, от далечна Финландия до Сицилия, от Португалия до Украина дори. Тази година, сега юни месец, заминаваме за Германия, град Кльов. Миналото година бяхме в Чехия, те много се радват, ние много се радваме и публиката в чужбина много им се радва. Благодаря ви за това интервю, ще се видим до вечера на церемонията. Благодаря, благодаря и аз. Thank you.
Току-що получихте една от най-големите награди на този шампионат. Как се чувствате, когато я държите в ръцете си? Много развълнувана, чувствам се страхотно, цялата група. Искам да им благодаря, да са живи и здрави и да продължават да поддържат традицията момичета. Благодаря ви много, обичам ви всички и дай Боже да продължаваме все по-нагоре и по-нагоре. Искам да ви предам специалните комплименти на журиращата комисия за вашите изпълнения. С какъв репертуар се представихте? Песните са от село Ново Железари, автентични и индивидуалните изпълнения и изпълненията на групата. Винаги се стараем да поддържаме песните на Ново Железари. Да се запазват и да се предават от поколение на поколение. От колко години работи тази група? От 10. От 10 години? Да. Колко песни имате в репертуара си? Много. Колко песни имаме? Имаме 25 автентични песни, популярни 50 и над 50. 25 само автентични песни, които са характерни за Ново Железари. Такова малко селце, това е много богат репертуар, 25 автентични песни. Какво е характерно за вашия песенен фолклор? За какво разказва той? По какъв начин се изпълнява? Изпълнява се по различен начин, в зависимост от това какъв сезон е. Тая песен, тежката, която я пяхме, тя е жатварска песен. И винаги, когато я пеем, аз си представям широкото поле, жатварките, едните как запяват, другите им отпяват и така песента се носи и дано да сме постигнали и този ефект тук. Другите песни, те са автентични, те са, едната са пее, е сватбарска песен, Никола Донки думаше, тя е хороводна. Разболяла се Тодорка също е автентична песен с много хубав текст и съдържание, които никъде аз не съм ги чула поне. Не знам вие дали сте ги чули. Спазвате диалекта и начина на изпълнение, нали? Разбира се, точно текста и начина на изпълнение. Има ли кой да наследи тези песни в Ново Железари? Има. Има кой. Специално аз сега то може да излезе като хвалба, но моята внучка, тя следва народно пеене в музикалното училище и тия песни ги знае. Аз ги предавам, тя ги нотира и тия песни няма да се отидат. Ето има кой да се погрижи. Да, предполагам си, че те ще се разпространяват по-нататък и за бъдеще. Баща ти глоба да глобят хиляда и петсотина. Съвте се божо на плани, божо на плани. Добра среща тук в град Хисария. Изключително съм щастлива да ви видя отново и да слушам изпълненията ви. Как сте? Как се чувствате в днешния ден? Добре заварили да кажа. Много добре се чувстваме. Има причина. Има причина и това е причината. Да се чувстваме добре. Най-вече защото сме здрави, защото правим това, което ни харесва и надявам се все така да е. Да продължаваме в този дух. Пожелавам ви го. Този път с какъв репертуар се представихте? Пак е шопски фолклор, с акапелна песен и една много малко известна, много бърза песен, която надявам се да се хареше на публиката. Гледаме да промотираме по-стари песни, по-малко известни, за да могат да станат по-популярни и шопски фолклор да намира все повече почитатели. А къде ги намирате тези малко известни песни? Някои ги намираме в стари записи, някои от стари възрастни жени, с които записваме с телефона и така. Нека да припомним колко пъти сте участвали в музикални празници Еврофолк, кога започнахте? Започнахме 2006 година.
След това имахме един период около 2 години, който спряхме и след това вече сме редовни посетители, почитатели на Еврофолк. Учи, отвори, влаче, учи, отвори, влаче, турули, юли, турулу, пе, пупе, геге, меге, меге, пуп. Турули, юли, турулу, пе, пупе, геге, меге, меге, пуп. Балканския шампионат по фолклор, сега участваме за първи път и много се радваме. Много хубаво беше всичко, добра организация, много сме доволни, много ни хареса. В България сме останали само три такива хора, които пеят македонски песни. Нашия хор е най-стария на 135 години. Аз работя от 3 години. Наследих го от Ангел Шопов, който най-дълго е ръководил хора и ние продължаваме да пеем негови песни, които са обработки, има и авторски песни. Тази вечер... Какво изпълнихте? Ами тръгнала е Мома Рума и Маричеле. Те са си народни песни, обработката на Маричеле е на Ангел Шопов, Рума Мома е моя. Аранжиментите са мои и двата. Със сигурност вече нашите зрители се чудят защо в Плевен има македонски хор. Обяснете защо. Защото в Плевен на няколко пъти пристигат голяма група от бежанци македонци, след като се подписва Берлинския договор. Тези македонци са разпределени в селата около Дунава и вътрешността пак има няколко така групи. Идват от Вардарска Македония, от Егейска Македония. Приети са добре, имат оземляване по 30 декара земя за изхранване и по 1 декар да си направят домове и къщи. И така те се сливат с населението, където са установени да живеят. Запазват и своите традиции, облекла и песни. Точно така. Нашите костюми, които сега виждате, са дебърски костюми и са 70 годишни. Преди 70 години хористите, които са пяли, са събрали между тях средства, за да могат да бъдат изработени в София, в центъра, където са шили македонски костюми в Македонски институт. По модели на по-старини костюми. Да, по-старини костюми, дебърски костюми. Поздравявам ви за успеха, който постигнахте на тази сцена. Признайте, очаквахте ли? Ами, чак толкова голяма награда не очаквахме, но... Много сме щастливи. Благодаря за доверието, което имате към нас. We'll be right back.
сме танцов състав Мало Конаре, причиталище Просвета, 1929, село Мало Конаре, община Пазарджик. Нашия състав съществува от 2009 година, вече 14 години, до година имаме пак годишнина. Нашата цел е да популяризираме автентичния фолклор на община Пазарджик, конкретно на Мало Конаре. Видяхте Право хоро и Криво хоро, които са точно малоконарски, от малоконарската фолклорна област, пазарджишки. Как приемате тази награда? Това отличие, какво е то за вас и как ще подействаме състава? Ами това е още едно признание за нашия труд и за труда и упоритостта на нашия ръководител Гергана Ламбрева, която много държи точно на автентичността. Поздравление към нея. Живи и здрави бъдете и до вечера, когато ще се видим на церемонията по официалното награждаване. Благодарим за гостоприемството. Добър ден! Изключително съм щастлив да присъствам на този прекрасен фестивал Хисара. Щастлив съм много, че присъствам с този прекрасен състав. Ние сме от село Драгино, община Велинград. Какво е характерно за вашето село? Нашето село също може да се похвали с минералните води, както на Хисара. И също и в Драгино имаме изключително жив народ, който твори и се развива успешно. От 53 години. Браво. Ансамбъла съществува. И създателите. Кмета на селото е мой ученик. Всички са мои ученици. И музиканти, и певици, и танциори. Какъв е репертуара ви? Репертуара ни е типично Чепинският район наш, от нашия Чепински край, Чепинобаня. Защото знаете, че Велинград, Драгиново е обляно от минерални води. Ние нямаме хореограф. Ние се изпълняваме автентично, както си е. Имаме момченце, което много хубаво играе и ни помага. Помага ни. Издирваме ги старите хора, песните и хората. Аз съм много щастлива, че на тези години, 77 години, мечтаях за този фестивал. И както и дойдохме на всички фестивали до сега и в Европа, и Златна брадва на Закопани, първа в живе с Италия, Франция, Хърватия, всички държави сме обиколили и винаги, и в България, винаги на първо и златно, и злато. Друго не сме донесли. Носиите са автентични, това им са сватбените гиздила. Силно съм впечатлена от вашето представене. Когато имате възможност, заповядайте отново на сцените музикални празници Еврофолк. Се присъстваме с голямо удоволствие. Thank you.
среща и тук в град Хисаря. Отлично представяне, както винаги, от съставите от Челопейч. Първо да споделите как се чувствате точно в този момент. Ами, разбира се, след голяма награда всички сме с много преповдигнато настроение и емоции. Щастливи сме безкрайно много. Готвихме се дълго време за това нещо и смятам, че резултатът е на лице. Днес водихте и дефилето на този шампионат. Какво беше усещане? Ами, може би по същия начин, както в момента се усещаме, да водиме в класацията с златен медал, с гран при, златен орфей. По същия начин се усещахме и докато водихме. Имаше енергия, имаше дух, имаше настроение. Хайде сега да кажете първо, кое е най-характерно за кукирските игри при вас? Ими, за кукирските игри трябва първо да е вътре, в сърцето. В сърцето да го има. И тогава вече другото си идва само. От кога датират тези игри при вас? Ими, аз се правя от дете, от 10 годишен. Сега съм на 52. Имало ли е прекъсване през годините? Не, прекъсване не има. Челопеч, това е основна традиция. В Челопеч кукерството е най-развития обичай и е запазен наистина назад, може би поне 50-60 години насам, се поддържа без никакво прекъсване. А от какво са направени костюми? И всичко от естествени материали. Това са кожи, рога, пера. Какво изобразяват вашите маски и защо точно това изобразява? Ами, кукерите като цяло са за да гонят злите сили, злите духове и маските са изключително страшни. Има някои, разбира се, и леко смешни, леко закачливи, но повечето са страшни, така че да са активни в гонянето на злите сили и духове. Хайде сега да кажете, кой е автора на този спектакъл, който видяхме и кои са участниците? Работата е съвместна, хореографията, постановката е моя, музиката е една голяма част също. Участва танцов състав Българче към Народно читалище Труд и постоянство 1901 село Челопеч и кукерски клуб Златните кукери към същото читалище. Ние работим съвместно от дълго време. Имаме идеи, разбира се, да разпространяваме това изкуство и в извън граница, колкото и да не е характерно маскарадното изкуство там. Но се стараем да развиваме, да запазваме традицията и да я пресъздаваме по най-добрия начин. Благодаря ви за това участие. Внесохте наистина колорит в програмата на Балканския шампионат. Живи и здрави и успехи в крайното класиране на шампионата. Да се видим на световното. Искам също да благодаря на всички, на кукерите, на танцовия състав и най-вече на Алекси Кисяков, кмета на село Челопеч. Вечер, уважаема публика, скъпи участници! Поставяме началото на официалното закриване на 11-тият Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2023. Равносметката – 3 целодневни концерта с общо времетраяне над 30 часа и с участието на над 150 фолклорни групи и индивидуални изпълнители от България. Стотици изпълнения на народни песни, танци и обичаи.
съпътстващи събития, дефиле на участниците с маршрут от центъра на град Хисаря до Народно читалище Иван Вазов. А по повод 20 годишнината от приемането на Конвенцията на ЮНЕСКО за опазване на нематериалното културно наследство на човечеството, през трите фестивални дни изпълнители и публика имаха възможност да разгледат изложбата на Регионален център 2 София ЮНЕСКО, озаглавена «Пътешествие из живите традиции, нематериалното културно наследство на Югоизточна Европа», разположена в фоаето на Народно читалище Иван Вазов. Сега, уважаеми гости, скъпа публика, ще поканя пред микрофона господин Калоян Николов, който ще поздрави участниците от името на организационният екип на шампионата. Заповядайте! Уважаема публика, уважаеми участници, разбира се, аз на първо място бих искал да благодаря на всички замесени в организацията на този шампионат. Много се радвам, че тези три дни бяха изпълнени с красота, с любов. Сцената беше завладяна от прекрасни малки, прекрасни и големи изпълнители и любители на фолклора. Искам да им благодаря на всички за това, че употребяват своята енергия, своите сили, своя талант да пазят културното наследство, защото то е единственото, което ни идентифицира като народ. Благодаря ви и сте живи и здрави. Благодаря ви. Благодарим на господин Николов. А сега е време да помоля за кратка оценка на конкурсната програма доктор Наталия Рашкова, член на журиращия състав. Заповядайте пред микрофона. Благодаря на всички, които бяха тук в тези три дни, които ни дариха много радост. Ние сме благодарни на това, че видяхме пред нас всички посоки на развитието и на съхранението на фолклора. От традиционното, много близкото до онази традиция, която нашите предци са ни донесли, радостни сме, че виждаме тази традиция и в наши дни, пренесена и достойно представена на сцена. Видяхме и малките деца, които носят всичко това в сърцето си и виждаме, че, както каза и господин Николов, бъдещето е сигурно по отношение на разбирането за ценността на нашето наследство. Благодарим на всички за това, че бяха тук, че ни зарадваха. И очакваме отново да се срещнем някъде по фолклорните сцени на България и извън нея. Благодаря на всички. Уважаеми дами и господа, настъпи моментът, в който да бъдат оповестени резултатите от крайното класиране на 11-тият балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2023. Започваме с връчването на специалните награди. Наградата за най-малък участник ще получи една от най-малките участнички в 11-тият балкански шампионат по фолклор. За 2023 година това е 3-годишната Надежда Георгиева от село Челопеч. От името на организаторите на форума своя диплом и подарък тя ще получи от господин Калоян Никол. Уважаема публика, скъпи участници, следва да научим кой от номинираните 9 състава журито е отличило със специалната награда на телевизия Еврофолк. Основният медиен партньор на 11-тият балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2023. Отличието е за детска фолклорна формация Габровски гласчета към Народно читалище Габрово 2002 година, град Габрово, с ръководител Стефка Стоева. Освен диплом, съставът получава и безплатно заснемане на видеоклип. Честито! Специален диплом и плакет от Народно читалище Иван Вазов 1904 ще получи фолклорно трио Авлига към Народно читалище Пейо Крачолов Явров 1978, град Дупница, област Кюстендил. За съжаление, колективът отпътува, но наградата ще им бъде изпратена. Втората специална награда е на община Хисаря.
диплом за участие, съхраняване, популяризиране и отлично представяне на фолклорното изкуство и плакет ще връчи инженер Пенка Ганева, кмет на община Хисаря. Наградата е за хор за македонски песни към Народно читалище Парашкев Цветков, 2003 година, град Плевен, с художествен ръководител Иван Минков. Диплом на Еврофолк Академи получава танцов състав Северняшка младост към Средно училище Свети Свети Кирил Методий, село Бутан, община Козлодуй, с ръководител Мариана Попова. Съставът участва в първия ден на шампионата и отпътува, затова наградата ще им бъде изпратена до родното място на танцорите. Диплом на Еврофолк Академи получава и група за изворен фолклор към Народно читалище Никола Йонков в Царов, 1928 година, село Ново Железаре, с ръководител Димитрия Дешева. Диплом на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Получава танцов състав Мало Конаре към Народно читалище Просвета, 1929, село Мало Конаре, община Пазарджик, с ръководител Гергана Ламбрева. Наградата връчва господин Калоян Николов, президент на ЕАФ. Третото място заема ансамбъл за автентичен фолклор Драгиново към Народно читалище Методий Драгинов, 1936 година. Съставът получава бронзовия медал на шампионата Бронзовия Орфей. Наградите ще връчи господин Рангел Неделчев, директор на шампионата. Второто място на Балканският шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода журито определи за танцов с ансамбъл Звездица към Народно читалище Звездица, 2003 година, град Димитровград, област Хасково. Съставът получава сребърния медал, сребърния орфей на Балканския шампионат, както и титлата Балкански вице-шампион по фолклор за 2023. Наградите връчва инженер Пенка Ганева, кмет на община Хисаря. Първото място на шампионата тази година заема кукерски клуб Златните кукери и танцов състав Българче към Народно читалище Труд и постоянство, 1901, село Челопеч, община Челопеч, област София. Художествен ръководител на кукерския клуб е Делян Джунев. Хореограф на танцовия състав е Станислав Стойков. Съставът получава златният медал на шампионата, приза Гранд При Златен Орфей, титлата Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2023. Победителите получават и чек на стойност 1000 лева, осигурени от община Хисаря. Наистина голяма изненада, голямо вълнение. Искам за начало да благодаря на всички организатори, на всички членове на комисията за тази хубава награда. Това за нас е втора награда. Преди 3 години спечелихме Европейския шампионат. Безкрайна благодарност и към изпълнителите, танцов състав Българче и кукерски клуб Златните кукери към Народно читалище Труд и постоянство, 1901. Много съм ви благодарен и се надявам да се видим на световното отново и да имаме пак хубав приз. Благодаря! Още веднъж аплодисменти за участниците от село Челопеч. Сега е време и за официалното закриване на 11-тият балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2023. Уважаема публика, щастлива съм да мога от тази сцена да благодаря на журито за тридневната упорита работа, да може да оцени всеки един, който беше стъпил на тази сцена. Благодаря на всички участници за това, че направихте града ни пъстър и оживихте сцената на Народно читалище Иван Вазов. Сега, като на всяко друго мероприятие, има начало, има и край. Обявявам официално за закрит 11-я фолклорен фестивал Еврофолк Жива вода. Очакваме ви отново. Заповядайте! Thank you.
Мари Райне, била ли сирача? Мари Райне, била ли сирача? Била съм го, и пак ще го бия. Била съм го, и пак ще го бия. Мари Райне, била ли сирача? Била съм го, и пак ще го бия. Суха съчка, тънка пръчка, до довара, на камара, на курника, подръвника. И пак ще го бия. Да донесе смагарето вода, да донесе смагарето вода, да оберем надежка дрешка, да оберем надежка дрешка, да донесе смагарето вода, да оберем надежка дрешка. Суха съчка, тънка пръчка, до довара, на камара, на курника, подръвника, и пък ще го бия.